Скъпи приятели, отново сме заедно и отново можем да се научим от Библията, от Божието Слово и от опитностите, които Божия народ е преживял. В миналия епизод се запознахме с родителите на един силен мъж, силен физически, но както ще видим след малко, слаб духовно. Неговото име е Самсон. Сега нашата история продължава с това, което Самсон е извършил и как се е развил неговия живот. В Съдии 13 глава, 24 стих, ние четем: И жената роди син и го нарече Самсон. И детето порасна и Господ го благослови. И така жената на Маноя родила момченце. Нарекли го Самсон. Името му означава като слънцето. На тази бедна жена, която нямала деца от много години, раждането на едно такова дете, избранника на Бога, спасителят на Израел от гнета на филистимците, било една изключителна радост. Това малко бебе донесло нова светлина, нова надежда за дома на тази жена, а и за целият народ. И за това семейство, това малко бебе било като слънце. Слънце, даващо светлина и топлина на всички в дома. Маноя и жена му отгледали своето дете с много любов и грижа. Но от прекалена загриженост те до голяма степен го разглезили. Не били твърди с него, а му угаждали и му давали голяма свобода да прави каквото си иска. И ето, че Самсон пораснал и харесал една момиче от филистимските жители. Отишъл при баща си и просто му казал: тази съм си избрал, нея ме вземете. Семейството му се опитало да му предложи някой алтернативен вариант, да го насочи към някой от израелтянките, но Самсон просто отсякал: тази съм си харесал. Двамата с баща си тръгнали към дома на момичето, за да оговорят годежа. Според обичая тогава, Самсон дал угощение, което продължило 7 дни. А през това време той искал да демонстрира своето превъзходство над филистимските жители и им предложил една загадка. Когато първия ден отивали към този град, за да уредят годежа, по пътя им изскочил един лъв и започнал да реве срещу Самсон. Божия дух слязал с сила върху него и той разкъсал лъва с голи ръце. Когато на следващия ден отишли отново към града за огощението, младежът се отбил да види трупа на лъва и открил, че пчели са си направили кошер в него и в него имало мед. И сега той казал на филистимците. Съдии 14 глава, 14 стих. От ядящият излезе ястие и от силният излезе сладост. Краят на тържеството наближавал, а филистимците не успели да разгадаят гаданката. Затова те заплашали жената на Самсон, че ако не успее да убеди мъжа си да й разкрие отговора, то от своя те ще изгорят нея и дома й с огън. И тя всеки ден започнала да пита мъжа си за отговора и понеже накрая много му омръзнало, накрая разкри отговора. Тогава те доволни и усмихнати отишли пред Самсон и си му казали: ето сега и ние има загадка за тебе. В Съдии 14 глава 18 стих четем: кое е по-сладко от мед и кое е по-силно от лъв? Младежът веднага разбрал откъде са разбрали отговора и им казал, че ако не бяхте орали с моята телица, нямаше да разберете отговора на загадката. Тогава той се е досал. Божия дух слязал с сила върху него и той отишъл в селото, избил 30 мъже от филистимците, взел им премените и ги дал на гостите на сватбата, както обещал, че ще направи, ако познаят загадката му.
След това си тръгнал, а жената била дадена на неговия приятел. В Съдии 16 глава, 4 и 5 стих, историята продължава. След това той обикна една жена в долината Сурик на име Далила и филистимските началници, като дойдоха при нея и казаха: придумай го и виж в какво се състои голямата му сила и как можем да му надвием, да го вържем, за да го оскърбим. А ние ще ти дадем всеки по 1100 сребърника. Проблемът на Самсон бил жените. Въпреки горчивия опит, който имал в миналото си, той все се е влюбвал в неподходящата. Сега си бил харесал отново една филистимка на име Далила. Щом разбрали за нейния приятел, филистимците я придумали да се опитат да научи къде се крие тайната на голямата му сила и как могат да го вържат и да го заловят. И тя започнала всеки ден да обработва мъже си с хитрост. Младежът обаче не бил глупав. Той прозрял коварния и план и в началото на няколко пъти е излъгал. Първо и казал, че ако го вържат с нови тетива, които още не са изсъхнали, тогава ще стане като всеки един нормален човек. После и казал, че ако го вържат с 7 нови въжета, после ако вплетат кадриците му в стана, но колкото и пъти да се опитвали да го заловят, под действието на Божия дух той късал въжетата, изтръгал стана и се измъква от филистимците. Но понеже жена му всеки ден така му досаждала, че го отекчила до смърт, както се казва в Словото, той най-накрая е разкрил истината, истинската си тайна. Ако някой обръсне косата му, силата му щела да изчезне. Силата му не идвала от косата, но тя била един външен бедлек за неговата мисия. Назиреите не си бръснали косата, оставяйки я да расте като знак на своето посвещение на Господа. През това време те са били в една специална връзка с Него и такива хора Бог можел да използва по един много мощен и специален начин. Според закона, даден от Моисей в пустинята, когато Назареят приключил своята служба, той трябвало да излезе вън от лагера и там да обръсне цялата си коса. Тогава с това той показвал, че е приключил с периода на своето посвещение. Далила приспала Самсон на коленете си, повикала браснар и той обръснал косата му. Тогава, както предишните пъти, в спалнята имало филистимци скрити в засада. И те казала на Самсон: филистимците върху тебе, Самсоне! Той се събудил и си мислил, че както преди щял да успее да се измъкне, но не знаел, че Господ не бил с него. Те го хванали, вързали го, изболи му и двете очи и го хвърляли в затвора, където мелял брашно, въртейки една голяма въртележка. Мелейки брашното, всеки ден Самсон имал време да осъзнае много неща. Той се е върнал мислено зад в живота си. Спомнял си колко лоши неща е направил. И осъзнал причината, поради която го е карала да прави това. Това било именно неговата гордост. Неговата невероятна сила го накарала да се възгордее и да забрави откъде идва тя. Не чрез силата на своите добре развити мускули той правил всичко това. Не чрез своята сила той унищожавал филистимските армии, но чрез силата на Божия дух. И мислейки за всичко това, в него се надигнал желанието за покаяние. Той изповядал греховете си и се помолил Бог да му прости. Филистимците се събрали на празник на своите богове. И след като се опили с алкохол, те поискали да доведат Самсон, за да му се порадват. Да отдадат слава на боговете си, че те предали в ръката им техния смъртен враг.
През това време косата му отново била пораснала и отново била като белег за неговото назарейство. Той осъзнал, че има шанс да унищожи много филистимци наведнъж, понеже почти всички били на този празник. Помолил момчето, което го пазело, да го заведе до носещите колони, с претеж, че искал да си почине и да се опре на тях. И след като молбата му била удовлетворена, той се хванал здраво за тях и отправил своя поглед, отправил своята последна молитва към Бога. Помолил го да му даде сила за последен път и да унищожи наведнъж всички тези езичници, събрали се да се покланят на своите богове. И Бог изпълнил молбата му. Божия дух дошъл със сила върху него и Самсон съборил двете носещи колони. Сградата се срутила и всички, които били вътре, загинали. Тук трябва да направим едно ясно уточнение. Бог не е одобрявал действията на Самсон. Не било според неговия план той да се жени за филистимка, нито да посещава проститутки, както е описано в една от тези глави. Но Бог използвал ситуациите, в които самият младеж се забърквал, за да може да унищожи колкото се може повече от враговете на Божия народ. Бог също така е категорично против самоубийството. Но той изпълнил последната молба на Самсон отново в името на каузата, да унищожи възможно най-много от враговете на Израел. Апостол Павел в 1 Коринтяни 10 глава 12 стих пише: така че, който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Има ли уроци, които можем да научим от този силен физически, но духовно слаб мъж? Има и те са важни за нас. На първо място, ние трябва да осъзнаваме, че силата, която имаме и използваме в нашата работа за Бога, не идва от нас. Тя е от Святия Дух. Единствено Той може да работи в сърцата на хората и да ги убеждава да вземат каквото и да било решение за него. На второ място трябва да внимаваме да не ни завладее гордост от постиженията. Може да си мислим, че това не се отнася за нас, но ние трябва да помним онова, което апостол Павел казва. Който мисли, че стои, нека да внимава да не падне. Ние не сме предпазени от този грях, от възможността да се възгордеем. Нека и нашата молитва бъде като тази на Давид, записана в Псалом 19, 13 и 14 стих. Още и от гордост предпази слугата си, да не ме завладее. Тогава ще бъда непорочен и ще бъда чист от много престъпления. Думите на устата ми и размишленията на сърцето ми нека бъдат угодни пред Тебе, Господи, канара моя и избавителю мой. Ще бъде ли тази молитва и твоя, приятелю? Вземи правилното решение днес и ще бъдеш благословен.